Здравейте! Днес ще ви покажа един начин, по който аз панирам пилешко филе. Става много крехко, направо се топи в устата. Много е лесно, просто трябва да спазите няколко стъпки. Така, за рецептата ще ви трябват около 600 грама пилешки гърди и ги режем първо така по дължина. Горе-долу около 1 см трябва да е дебело парчето. Ето вижте. Гърдите първо ги измивате и ги подсушавате. Това може да се ползва и цялото. След това ги режем през средата. Ето така. Така, след като сме ги нарязали, ето вижте как са филетата, слагаме едно яйце, сол на вкус, черен пипер и 50 грама заквасена сметана. Разбъркваме по този начин и ще оставим в хладилник за 15 минути. Ето как изглежда готовата смес с филенцата. Не съм разбивала яйцето предварително, просто всичко го смесих вътре и ги разбърках. Така, оставяме в хладилник за 15 минути, както казах. И така, минали са 15 минути. Следващото, което трябва да направим, е да изсипем върху филенцата и сместа 30 грама брашно. И отново разбъркваме. През това време може да си включите котлона вече да загрява тиган с олио. Предупреждавам ви, че по време на пърженето на тези филенца доста пръска от олиото. Затова вземете мерки. Аз лично около котлоните си слагам хартия, кухненска хартия. После да не се налага много да чистя. Ето стана вече гъсто. И по този начин, както са филенцата, вече директно ги слагаме в загрято олио да се пържат от двете страни до златисто. Ето олиото ни е загряло. Не съм включила котлона на максимална степен, а на 8 от 9. Може и на 7, зависи от вашия котлон. Взимаме едно филенце и просто го слагаме в горещото олио. Може би това е една от най-бързите вечери, които приготвям. Освен филенцата, ще направя и спагети с доматен сос и настърган кашкавал.
Установих, че този път не пръска толкова, докато ги пържих, може би защото сложих по-голямо количество олио. Имайте предвид, че ако сложите повече олио в тигана, може би няма да пръска толкова. Вижте как златисти стават, ако ви кажа колко са меки, направо се топят в устата, когато се хапват после. Ето, първите са вече готови. Слагаме втората порция. Значи от тези 600 грама пилешки гърди излязаха това плюс това са някъде около 19 хапки, като имайте предвид, че някои са големички. Не е като хапчица, не е едно като две малки хапки. Да си прецените дали ще ви бъде достатъчно. Ако ще ви идват гости или пък зависи колко човека сте вкъщи. Предвидете се, ако трябва удвоете количеството или го намалете на половина. Ето и готовия вариант. Да ви е сладко, надявам се да ви хареса. Опитайте задължително.